Здравейте, скъпи родители! Радвам се, че сме отново заедно днес, тук в онлайн училище за родители Детско.бг и се надявам да ви бъда полезна с презентацията си опита си. Темата на нашата днешна среща е как да заздравим здрав организма на децата си, да стимулираме дейността на имунната система и така да предотвратим възникването на тежка симптоматика от съвсем банални инфекции. Да подготвим имунитета на децата си за сблъсъка с опасните болестотворни причинители. Обсъждането на тези възможности с вас, смятам, че ще ви помогне и на всички, като родители, да станем по-уверени в отглеждането на децата си. Аз съм доктор Снежа Нейчева, специалист по обща медицина. Работя като лекар от 20 години. През този период съм преминала през Центъра за спешна медицинска помощ, където съм се занимавала основно с деца. Работила съм в училищно здравеопазване и от 2000 година съм общо практикуващ лекар. Голяма практика. В тази специалност най-ярко изпъква ролята на наследствеността, тъй като се работи за семейства, бих казала и с цели фамилии. Това от своя страна дава възможност да се откри още повече необходимостта и ползите от профилактика на наследствените заболявания от още най-ранна възраст. Темата да предпазим децата си от болести е твърде широка, но във всяка наша среща се опитвам да предоставя различни актуални в съответния сезон заболявания и по-точно профилактиката, която можем да направим, за да се предпазим от тях. Основните моменти в моето изложение ще бъдат предпазване от болести на новороденото и по-малки и по-големите деца, чрез общи мерки и начин на хранене, хранителни навици и режим. Втората част е предпазване на децата от все по-актуалните проблеми на вирусните инфекции, чрез допълнителни методи на профилактика, като хомеопатия и фитотерапия. Ще засегна съвсем бегло въпроса за ваксините, като средство за предпазване от болести. И не на последно място, предпазване на детето от болести, освен с грижа за физическото здраве, особено важно грижа за неговото психическо здраве. Имам удоволствието да говоря за профилактика и за това как да предпазваме децата си от болести, а не на самите болести. В битката с болестотворните причинители имунната система се стреми към определен баланс, който е свързан с нейната реактивност. Най-добре е тя да бъде оптимална, т.е. нито да бъде прекалено силна, нито твърде слаба. Ако имунната защита е слаба, тя е неефективна спрямо болестотворните причинители, болестният период ще бъде по-дълъг, организмът отслабва и опасността от осложнения се увеличава. Обратният вариант. Хората с прекалено голяма имунна реактивност страдат от много по-тежки симптоми, за да ме разберете, ще ви дам пример. Например, при една обикновена простуда, те реагират с силно подотаносна лигавица, с един постоянен отворен кашлечен рефлекс, защото тяхната имунна система работи по-скоро като брат, отколкото като силно настроен механизъм. Затова баланса на имунната система по отношение на реактивността й е основното нещо, към което се стремим всички ние, лекари и родители. Когато говорим за деца, веднага става ясно, че поради тяхната беззащитност и липса на опит, поради липса на познание, необходимо да полагаме грижа за тяхното физическо и психическо здраве, като ги направим пригодни за околния свят. Борбата на детето с болестите на практика започва веднага след неговото раждане. Първите болестотворни бактерии бързо се заселват в хранителната система в обикалящата го среда и детето става податливо на инфекции и алергии. При кърмените бебета кърмата засилва имунната защита, защото кърмата е богата на пробиотици, които стимулират нормалната флора, така потискат болестната, нормализират перисталчиката, храносмилането на бебето. През първите месеци от живота си то става защитено с антителата от майката, ако бъде кърмено. Стомашно-черевният тракт на човека съжителстват повече от 400 вида най-разнообразни микроорганизми. Начина на раждане.
Дали това ще бъде нормален механизъм или чрез северно значение? Дали детето ще използва антибиотици? Какво ще бъде нивото на хигиена? Имат определящо влияние върху видовете, върху броя на колонизиращите се бактерии в основателната система. В началото на живота на детето доминират ешерихия коли и стептококи, като при естествено хранените кърмачета бързо се увеличава броя на бифидобактериите за сметка на този на стрептококите и костригите. На 2 годишна възраст микрофлората на детето е подобна на тази на възрастните. И интересното е, че тя така остава сравнително постоянна през целия живот, което показва, че начинът, по който детето се храни още от захранването, преминаването му на обща храна от 1 до 2 годишна възраст определя какво ще е състоянието на хромосомалната система на детето за целият му живот и съответно състоянието на имунната система. Оттам предразположението му към болести. Чревната флора на всеки човек е строго индивидуална. Микробната флора има важни и специфични, метаболитни, трофични и най-вече протективни функции. Нейната метаболитна активност се сравнява с тази на черния дроб. Някои от микроорганизмите, например костриги, които споменах по-горе, имат един потенциал да причиняват заболяване. Нормално съществува едно равновесие между полезни и вредни микроорганизми в лумена на червата. Това е характерно за здравия човек. Когато обаче този деликатен баланс на ниво лигалица в храносмилателната система се наруши от различни външни фактори, настъпва склонност към инфекции, към възпалителни заболявания, се честяват болестите от децата. Изследванията от последните 20 години показват, че редица микроорганизми, които принадлежат към нормалната чревна флора и могат да се прилагат за лечение и профилактика на определени заболявания, са много често потиснати. Тези микроорганизми обаче, които основно се грижат за здравето на децата, се наричат пробиотици, имат се име от латинско-гръцкото значение, което значи за цял живот. Представители на пробиотиците са лактобацилите, бифидобактериите и стрептококите. Дрождите също спадат към пробиотиците, макар че те не са обитатели на чревната флора. Пребиотиците са друго понятие, което се използва изключително много напоследък. Те са химични вещества, най-често представляват олигозахариди, т.е. големи молекули на базата на фруктоза и галактоза, които при ферментация в червата подпомагат растежа на пробиотиците. В кърмата и някои зеленчуци се съдържат такива пребиотици. И то в дете самите. Действието на пробиотиците всъщност представлява отделяне на антимикробни субстанции, стимулиране на мукусната секреция, а тя представлява всъщност храната на червата, тази, която поддържа лигалицата. Тя е протектор на тази домашна лигалица. Води в крайна сметка до засилване на бариерната функция, както и засилване на специфичният и неспецифичен имунитет, най-общо детето. Пробиотиците профилактират развитието на тежки автоимунни заболявания, като например болестта на Крон, болестта на Хук, които са хронични заболявания, с неизвестна причина и все още са голям проблем в медицината. Алергичните, назовавани с медицинския термин атопични заболявания, като например атопичен дерматит, алергичен ринит, са резултат от силен, небалансиран имунен отговор към алергени на околната среда или храни. Балансът между тези бифидобактерии и костригите е важен фактор, който определя предразположението на детето към алергия. При естествено хранените кърмачета по-рядко се наблюдават алергии. Това се свързва точно с преобладаване на бифидобактерии под кърмата. Редица медицински проучвания показват нещо много интересно, че определени пробиотици, като например млечнокиселите бактерии, предпазват човека дори от поява и развитие, както и метастазиране на тумори. В нея една публикация
се подкрепя връзката между консумацията на млечни продукти, които съдържат лактобацил и бифидобактерии, и честотата на карцинома на дебелото черво, както и много зачестилия карцином на млечната жлеза от човека. Всички тези заболявания човек може да заложи в себе си още от най-ранната си възраст. Прогнозира се да се създадат и нови, така наречените чрез ДНК технологии, да се получат различни механизми за действие на тези загадъчни микроби и така да се подпомогне получаването на нови пробиотици с специфични имуномодулиращи качества. Защото стана ясно каква огромна роля имат тези фактори в развитието на хроносмолателната система от човека, независимо той на каква възраст е и отколко много неща биха могли да го представят. Аз искам само да подчертая, че още с раждането на детето има нужда от предпазване от болести. Чрез кърмени, при изкуствено хранените деца, чрез обогатяване на храните с пробиотици. Съществуват така наречените пребиотични фибри, които са в подкрепа на пробиотиците. Съществува и понятието симбиотици, което представлява продукти, съдържащи едновременно про- и пребиотици, което всъщност потенцира и поддържа полезното действие на двете неща. Всяка храна, която поддържа про- и пребиотици, се нарича функционална. Такава храна, после от раждането на детето, е кърмата. След това става квасното мляко и други. Всички тези приложими във всички възрасти на децата функционални храни, не само на бебетата, могат да бъдат използвани и трябва да бъдат използвани при употребата на антибиотици, при профилактика на диарии, при запек, при затластяване, при неправилен режим на хранене. Те така наречените функционални храни, можем да кажем, че подобряват цялото здравословно състояние на детето, значително намаляват риска от болестите му, и освен, че имат чист хранителен ефект, на практика те повлияват различни функции в организма. Оттам идва и тяхното име функционални храни. Освен всичко това, особено важно е да се освоява правилно храната, която поема децата и е необходимо при най-малко величица да се знае, че всяка следваща порция храна трябва да заварва стомаха правилно. Тоест, трябва да спазва правилен режим на хранене, още от самото раждане на детето. Така и през детската и училищна възраст. Тоест, трябва да бъде приучено детето към така нареченото хранително поведение, което всъщност представлява превенция на хроничните неинфекциозни заболявания, представлява профилактика на обменните заболявания, каквито са най-често захарен диабет и затластяване. Например, сутрешната закуска е една много важна част от хранителния режим, тъй като след дългият нощен сън организмът се нуждае от зареждане с енергия, хранителни вещества, които са абсолютно необходими за детето във връзка с неговите ангажименти в училище, игри и спорт. Употребата на сол. Обикновено за това се говори в по-късна възраст и може би това е една от големите ни грешки. Тъй като слагането на сол допълнително към храната представлява навик, на който ние трябва да приучим детето още от една годишната му възраст, когато то започне да преминава на обща храна. Прекалената консумация на сол води до загуба на калций от костите и увреждане на бъбречните функции, както и повишаване на кръвното наляване, което на практика е един основен рисков фактор за много заболявания. Свикнали сме да говорим за тези неща само за възрастните хора. Но това е погрешно. Защото първо това са навици, както споменах, които се създават точно от най-ранна възраст. И второ, нали основата на заболяванията, т.е. пред експозицията, да се проявят определени заболявания, се поставя още в много ранна възраст. Друг важен момент, това е касаещ се за по-големите деца, това е едностранчевото хранене. Всичките, една голяма част от децата имат предпочитания към определени храни, както и липса на други в менюто им. При специализирани медицински проучвания
се установява, че децата предпочитат месо на първо място, което консумират най-често във вид на сандвичи, тостове и други. След месото те посочват като любими храни и най-често използвани захарници, сладките изделия и не на последно място тестените. Накрая поставят плодовете и зеленчуците. Употребата на зеленчуци и плодове, на риба, на пълнозърнести храни, състояние до минимум, което е изключително вредно. За всички е известно, че рибата, например, е един богат източник на белтък, на фосфор, на ценни ненаситени мастни киселини, които човек не може да си произведе, трябва да ги добави. Те всички представят и намаляват риска от сърдечно-съдови заболявания. Поред тази причина необходимо е да се консумира риба поне веднъж седмицата. Пълнозърнестите храни, които са богати на фибри, изтържат много растителни влакна, витамини, минерали, са особена полза за здравето. Здравословното хранене предполага, освен включване на храни, които изредихте тук, от различни хранителни групи, най-общо зърнени, плодове, зеленчуци, месо, млечни продукти, една много важна компонента в правилния начин на хранене, това е достатъчното количество вода. Приема на вода е жизненно необходим за всички функции на организма. Обезводняването на практика води до намаляване на умствената, физическата активност, нарушаване на вниманието, умора и много често главоболие. Не бива обаче това да става за сметка на газирани напитки, които са течност, но са изключително вредни за децата, те съдържат много захари. Необходимо е, освен вода, да се приема изключително много чай. Билките са толкова много и толкова разнообразни в България, те имат безкрайно много полезни действия. Но това може да се случи само, ако стане приучване на детето към употреба в семейството, също от много ранна възраст. За заключение на тази си част, в изложението искам да подчертая, че липсата на здравословно хранене се отразява неблагоприятно както върху физическото, така и върху нервно-психическото състояние на растящия организъм. Здравословното хранене е предпоставка за профилактика на всички заболявания, които са свързани с небалансирано хранене. Големият проблем на децата в училищна възраст и то в най-рана възраст, това е загладяването, задължително последвано от диабет и хипертония, която изключително много се подмлади. Най-ранните стойности на проблеми на промени в кръвното налягане, несъответни стойности за възрастта, вече са засечени във възраст около 4-5 клас при децата. Затова е много важно, уважаеми родители, тези здравословни хранителни навици и режим на хранене да бъдат изградени още в най-ранна възраст. Тук основната и най-важна роля играе семейството. Следващата част от моето изложение искам да бъда от полза във връзка с предстоящия период, който зачистяват вирусните и бактериални инфекции на горни дихателни пътища, между които и грипната инфекция. За щастие, в повечето случаи грипът протича под формата на инфекция на горни дихателни пътища, която изисква само симптоматично лечение, т.е. най-обикновени неща, които са чай, разтривки, топли бани и на практика отзвучава в рамките на няколко дни. Всички знаем, че при такива вирусни инфекции антибиотичното лечение е неуместно, както и безмислено. Макар че, за съжаление, според публикации, в 40% от случаите все пак се предписва в рамките на една порочна практика на презастраховане, което все още съществува. В същото време съществува и напълно безопасен и доста ефикасен метод на лечение на грипните инфекции, който още не е толкова широко разпространен в България. Това е методът на хомеопатията. Прилагането на хомеопатичните медикаменти цели мобилизиране на собствените защитни сили. При това този метод се характеризира с никакви странични действия, както и с никакви противопоказания. Не е случайен фактът, че
Психоемопатичните лекарства, лекарствени средства на така наречената нервна медицина, се реимбурсират от здравните каси на редица страни, една от които е Германия. В идеалния случай хомеопатичната терапия се назначава от лекар хомеопат, който от множеството медикаменти подбира онези, които са най-подходящи за индивидуалната реактивност на болното дете и така се осигурява един максимален ефект. Има обаче комбинирани медикаменти, които общо практикуващият лекар, без да има курс по хомеопатия, може също да препоръча на своите пациенти при грип. Аз имам такъв курс, използвам тази терапия изключително много в работата си и през последните месеци на настоящата зима, както и сега, както и в предстоящите пролетни грипни заболявания, бих казала, че имам изключително добър ефект от тези лекарства. Аз съм обучила и продължавам да обучавам родителите в това отношение и те още при започване на грипната симптоматика, преди да потърсят лекарска помощ, вече започват тези лекарства. Защото много характерно и важно условие в хомеопатията е да се започне лечението максимално бързо. Особено успешни са тези лекарства, ако се приемат на фона на съчетание с една удачна имуностимулираща терапия, която всъщност трябва да бъде базисна терапия. За това лечение аз препоръчвам да се провежда лечението не от момента на заболяването, защото тогава ще е късно. Механизмът на действие на тези лекарства е такъв, че те трябва да се приемат преди очакваното заболяване, поради данни за наличие на повишена заболеваемост в детската градина, в училище или в обществото изобщо, което води до повишаване устойчивостта на детето на фона на това имуностимулиращо лечение и много по-добър ефект от всичко останало. На фона на всичко това, ако се поставят хомеопатични лекарства, бих казала, че ефектът е чудесен. Даже да се наложи антибиотично лечение, защото понякога се случва на фона на всичките тези лекарства, да се наложи такова лечение. Ефектът ще бъде много по-бърз, заболяването ще протече много по-кратко и в никакъв случай няма да има осложнения. Има медикаменти от хомеопатичните, които се прилагат от деня на раждането на детето, както и на кърмещата го майка, която неминуемо боледува с него поради тесния контакт. Важно е също да се знае, че трябва да се приемат тези лекарства много често. По указания от лекаря, който им ги предписва. Понякога се предписва да се приемат на час, това е най-честият вариант, когато се прилагат в остро състояние. Дори може да се прилагат на 15 минути. В процес на 4 до 5 приема, след което симптомите намаляват и приемането се разрежда. Всичко това трябва обаче да се преценя в зависимост от състоянието и оплакването на детето. Не трябва да се консумира храна, нито течности в момента на прием на тези лекарства. Необходимо е също да се знае, че трябва да се избягват определени аромати, например дъвки, пасти за зъби, бомбони, които да имат ментолен вкус и аромат. При деца, които не искат да смучат таблетките, могат да бъдат разтворени във вода, която ще се няма да има нито вкус, нито аромат. Другият много важен сериозен проблем през идващия сезон всъщност, който стана изключително проблемен по отношение на може би повече от 60-70% от децата. Това е есенната хрема или по-популярното му название алергичен ринит или медицинското наименование, което напоследък се прие така наречената полиноза. Съществуват множество медикаменти, които в една или друга степен потискат появите на това заболяване. Аз също прилагам такива, когато става въпрос за някой много остър проблем. Но повечето от тях имат странични действия. Особено тези действия се проявяват, когато става въпрос за продължителен прием. Съвсем различен и напълно безвреден лишен от странични ефекти подход в лечението, предлага хомеопатията. В унисон с нейния принцип, подобно се лекуват подобно, тя препоръчва използването в многократно разреждане на веществата, които всъщност в неразреден вид биха могли да причинят оплакванията
такива, каквито ние всъщност искаме да лекуваме. Има комбинирани медикаменти, има множество локални средства за това. Важно е да се започне профилактиката поне месец преди сезона на изява на заболяването. Алергията е един от основните проблеми на човечеството по обясними причини. Това е особено тежко за децата, които са със съвсем крехки имунитет. Тук терапията и профилактиката отново е комплексна. Има значение, освен споменатото по-горе, начин на хранене, култура на хранене, употреба на пресни плодове и зеленчуци. Има значение също така предпазването на децата, като се използват редица мерки за премахването на нитратите в плодове и зеленчуци чрез поставянето им в специални таблетки за дезинтоксикация. Проблемът тук е, че алергията може да се прояви по много различни начини. Най-често хората считат, че когато детето няма хрема, детето няма алергия. Много пъти обаче тя може да се прояви чрез проблеми на кожата, дихателната система, много често се правят алергични конъюнктивити. Тези всички неща могат да бъдат твърди изолирани. Понякога могат да бъдат свързани. Концентрацията на полена във въздуха е различна. Тя не е постоянна през пролетния сезон. Тя се влияе от метеорологични условия. Отделянето на полен може да бъде най-силно и всъщност е най-силно в топлото време. И то топлото сухо време. Вятърът е фактор, който помага за нейното разсейване. Характерно е, че дъждът отмива полена от въздуха и така намалява риска от алергии. Всеки полен си има определен пик, има си определен праг, на който децата реагират, за съжаление, пристъп. Бих ви препоръчала няколко основни правила и важни предпазни мерки, които всъщност трябва да знае всяка майка, за да може да спести на детето си развитие и влошаване на различното му състояние. Трябва да се избягват пикници, ваканции на къмпинг в разгара на пролетния сезон. Почивките на морския бряг, където има по-малко полени, са по-полезни за децата. По време на поленовия сезон е необходимо по време на пътуване прозорците на автомобилите да са затворени. Прозорците на помещенията рано сутрин, ако живеете в отдалечен район и в провинцията, е добре да бъдат също затворени. А вечер, ако живеете в градския район. Добре е да знаете, че трябва да се спи в спалнята с отворени прозорци. Добре е също така, по време на горещите и сухи ветровити дни да се стои на закрито и колкото по-може то затворено помещение. Много важно нещо, което аз подчертах и ще го кажа отново, тъй като е изключително важно да запомните за вземане на лекарствата преди началото на сезона, да се използва през целия сезон, и дните, когато няма симптоми, да не се спят. Така се получава много по-продължително действие, много по-сигурно действие и на практика лечебен ефект. Хубаво е леглата да се проветряват всеки ден и да не се оправят веднага след ставане сън. Добре е спалнята да бъде хладна, суха. Това е изключително неблагоприятна среда за каите. Веднъж седмично е необходимо, това може би много малко майки знаят, да оставят пушените играчки за една нощ на фризера. Добре е да се разрешават на време проблемите с влагите в апартаментите, в къщите, в стаите, където се намират децата. Добре е да се намалят домашните растения. Изключително важно е редовно почистване на климатичните системи. Помнете, че в домовете, в които рядко живеят хора, често те са богати на плесени, затова е добре да проветрявате билата си доста преди да почивате в нея и да се занесете с вашето дете. Не е добре да се разхождате в горите месеци след дъжд, нито при мъгла или при толкова важно време, особено ако той е ветровито. Не е добре да се стои до прясно посена трева, поляна или ливада.
Изключително важно е да се знае, че морските синчета, конете, са един от най-силните животински алергени. Поради огромния набор на причинителите на алергични храни, едва ли в момента сте мога да изчерпя всички проблеми, всички алергени да изредя, всички въпроси, които искате обаче ви да зададете това отношение, бихте могли да го направите. И аз, както и вашия лекар, ще отговорим с удоволствие. Искам да спомена за провеждането на ваксинопрофилактиката във връзка с проблемите на горни дихателни пътища и най-вече във връзка с осложненията, които настъпват много често за вирусни инфекции. Това са синузитите, бронхитите, бронхиолитите, а понякога и пневмониите. Световната здравна организация въвела в практиката една ваксина, която всъщност две ваксини, които се слагат още в следражнието на детето. Те са многокомпонентни ваксини. Тези ваксини всъщност родителите много често се вълнят дали са полезни, дали не са полезни. Те са всъщност задължителни, но въпреки всичко родителът има право да приеме или откаже създаването на ваксината. Тъй като това са осложнения, които водят до тежки промени в живота на детето, здравословни, затова Световната здравна организация ги е въвела в редовния имунизационен календар и аз най-горещо ви съветвам да правите ваксините на децата си. Всяка ваксина, която се поставя в подходящия момент, при здраво дете, без противопоказания, не може да има никакъв проблем за детето. Опитах се съвсем стегнато и кратко да ви наблежа проблемите, които можем да спестим на децата си, ако използваме хомеопатията. За всички тези лекарства първа необходимо за най-честите симптоми и заболявания, които са характерни за настоящия сезон. Искам да ви посъветвам да говорите с вашия лекар. Така да подобрите най-добрата профилактика за вашето дете и да помогнете на организма да се пребори по-бързо и съвсем естествено за болестта. Цялата тази профилактика ще съкрати времето на боледуване и няма да има възможност да се получат осложнения. Искам само да спомена за изключително важната роля на билките, на растенията, всъщност, от които се получават билки, както и употребата им. В България има изключително много различни, както по качество и видове билки. Всички случаи, когато става дума за банална вирусна инфекция, простудно заболяване, някакъв леко възпаление на дихателната система, всички вие можете да използвате тези билки, само консултирайки се с аптекар. При всички положения те си имат своят начин на приготвяне и аз бих ви посъветвала от практическа гледна точка винаги да четете начина, по който трябва да направите едно растение, за да се превърне то наистина в билка. Има така наречените адитивни лекарства, които всъщност са получени от медицински растения и различни плодове и зеленчуци. Някои от традиционните български медицински растения, които отдавна са обект на приложение при производство на фитотерапевтични средства, това са лавандулата, жълтия скантариан, лайката, матъчината, мащерката. Ехинацеята, например, това е една изключително много използвана билка в производството на страшно много лекарства, които повишават имунната защита на детето. За последната част от изложението си искам да обърна внимание, като разбира се, в никакъв случай това не е на последно място по значимост, за профилактиката на психичното здраве на децата. Тя е изключително високо голям приоритет, особено за първите години от живота им. Любопитството на децата е най-силното им оръжие в познаването на обикалящата ви действителност и многобройните им интереси, любопитството им е необходимо да бъде удовлетворявано, като тази потребност мотивира децата. Ако някои от тези техни нужди, интереси, потребности бъдат ограничени, това би било отразено в духа от техните души, както и в проблеми по отношение на тяхното по-нататъчно възпитание. Бих казала, че тук също могат да се набележат няколко основни момента, които ако ви спомена, смятам, че се накарам всеки един от вас да се замисли върху тях
И разсъждавайки, той ще види, че всичко това нещо е изключително важно и ние в нашия забързан живот не правим разбирате всичко това. Първото изключително важно нещо за децата да се развиват правилно в своето нервно психическо състояние и равновесие е да имат правилно организиран дневен режим. Това, разбира се, майките го правят след тяхното раждане, като се съобразяват с кърмените от часовете между тях, но това трябва да продължи по-нататък. Изключително важно нещо да научим децата да имат позитивно емоционално отношение към околния свят. Това обаче може да се стане около ние. Родителите ги обгрижваме, покажем своята обич. Това всъщност ще доведе до едно спокойство за детето, тъй като то ще знае, че има хора, които го желаят, че той е защитено в този свят. Най-общо трябва да се дадем на нашите деца една благоприятна социална среда, в която те да могат да се развиват спокойно. Това със сигурност ще даде изключително правилно и хармонично развитие на тяхната имунна система. Семейният психоклимат, доверието в родителите има изключително позитивен емоционален тонус на децата. Ако това не се случва, детето става неверно, осамотява се, почва да проявява агресия към други деца. За тази цел е необходимо задължително да се осъществяват различни обучителни въздействия, което всъщност крайна сметка ще доведе до една адаптация нормална към управляващия свят. В това отношение също има изключително възможности за профилактика с хомеопатични лекарства, които изключително така широко могат да се използват, тъй като нямат, както ви споменах, никакви странични действия. Нужно е, разбира се, да бъдат обсъдени с подходящият лекар, за да можете да бъдете насочени в правилна посока. В заключение, искам да ви кажа, че предпазването на децата от болести е един процес, който съпътства целият човешки живот. Разбира се, че той ще бъде изпълнен с много най-разнообразни методи и начини на въздействие, които аз едва ли бих могла да обхвана в една презентация. Имах удоволствието да набележа само някои моменти от този процес. Ще се радвам, ако съм могла да насоча вашето внимание. По-скоро ще се радвам да успея да ви накарам да се замислите за това, което е много по-важно от лечението. Искам да ви помоля за допълнителни въпроси и мнения по тази тема и да ви благодаря, че бяхте с мен. Като лекар бих била изключително доволна, ако ви помогна на презентацията си. Да, сега е време за втората част на нашата среща, за вашите въпроси. Имам изключително стойни въпроси, всъщност една част от тях аз отговорих в презентацията си, но може би е добре съвсем да акцентираме. Така. Първият въпрос е на Дини. Той го е следното. Здравейте, имам син на 5 години. Често боледува, най-вече през преходните сезони, когато често настъпват промени във времето. Как мога да подсиля имунитета му през пролетния сезон? Ами, Дини, аз мисля, че доста подробно споменах, поне за настоящия сезон, който сега идва пролетния, че може да се използва хомеопатични лекарства, че могат да се използват имуностимулатори. Доколкото разбирам от това въпрос, детето е здраво и се боледува от вероятно сезонни проблеми с мислето, това са такива ремити, вероятно кашлици, които са също си много характерни по отношение на лицата, посещаващи детски градини, вероятно твоето дете също посещава. Изключително добри готови форми на хомеопатични лекарства има за това, както изключително много билкови лекарства, които ни наричаме имуностимулатори. Имуномодулаторите са едно малко отклонение от това, което ви разказах от тук, там ще спомена. Те са химични вещества, това са всъщност лекарства, които понякога се намесват точно при лица, които имат чести заболеваемости. Аз към края на презентацията си споменах, че след като ти знаеш, че твоето дете се разболява точно в този сезон, примерно пролетния, и необходимо да започнеш тази подготовка твърде рано.
Значи, ако детето обикновено заболява през април май, общо лето март месец е времето, в което трябва да започнеш профилактиката. Хубаво ще бъде всичко да бъде оценено точно на твоето дете, точно за неговите оплаквания, което няма да е никакъв проблем, предполагам, за вашия лекар. Следващият въпрос. Да, значи следващият въпрос е на Лиана. Здравейте. Искам да... Да, Лиана е изключително доволна от избора на тема. Аз също мисля, че това е най-изключителна тема, тъй като това всъщност е най-важното. Би било много хубаво, ако говорим за болести въобще при децата, а просто само за профилактика. Искам да ви кажа, че аз определено виждам това в моята работа през последните години. Тя ме пита какво да прави дъщеря ми и как да я предпрази пред полето заболявания. Има ли храни, които засилват имунитета? Аз мисля, че на този въпрос всъщност също отговорих. Изключително важно е храненето на децата. Храните, които те трябва да употребяват в никакъв случай, не трябва да отговарят на максимумата, която се твърдеше години наред, и те трябва да се храни обилно. То трябва да се храни с много месо, с много силни храни, които всъщност да го правят здраво. Това не е така. Детето трябва да се храни според сезона, то трябва да се храни според възрастта си. Аз изредих кои са най-важните храни на практика за децата. Не бих казала, че кой знае колко голяма е разликата е с по-големите деца, както и възрастните. Менюто на детето трябва да бъде разнообразно. Възможно най-приятно, най-пресни продукти да бъдат използвани, възможно много плодове, много зеленчуци. При всички положения храненето на детето определя неговото здраве. В това съм убедена, виждам го ежедневно в практиката си. И мисля, че ако го опиташ и ти, Лиана, ще се убедиш в същото. Въпросът на Красимира е дали медът е силен имунен стимулатор? Колко мед мога да дам на детето си, без да притеснявам, че може да получи алергия? Медът е една невероятна храна. То представлява един, на практика бих казала, цял комплекс от лекарства, които са биологични, естествени. Медът е наистина един много силен имунен стимулатор. Има много приготвени добавки, в които медът съществува. Аз изключително много харесвам тези добавки, но забележете вътре в тези добавки, той е в дозирано състояние, т.е. колкото и добър имунен стимулатор да бъде медът, не можем да го използваме с неограничени количества. Дали може да се използва за дадено дете без притеснение? Задължително трябва да се знае какво е състоянието на детето. Дали то някога в живота си е проявявало такива симптоми на алергии? Дали има някакви прояви на кожни проблеми още от самото се раждане? Дали в рода има хора, които имат заболявания алергии? Защото, както ви казах, ние сме просто матрици на своите родители. И всички случаи на следствеността е в нас, както и в нашите деца. Това дали едно заболяване ще бъде експонирано в нашия живот, дали то ще се прояви, дали ще се прояви точно в същото време, по точно същия начин, просто зависи от това как ни живеем, как се храним. Мед на децата трябва да се дава. Това трябва да става не по-рано от 3-та им годишна възраст. Според мен и според това, което знам като лекар и това, което съм прочела, той в никакъв случай не трябва да бъде използван големи количества, защото в всички случаи до появата на дадено заболяване в нас някакъв човек, в дете, ние не можем да знаем дали това го притежава. Така че може да даваш много добавки, които да имат мед, може да си даваш мед, който да послажаш чайчетата, също така да го използваш в така преднонощието, не повече от няколко лъжици. Тук един изключително интересен въпрос. Боримира пита, здравей Боримира, какво мисля за слънчевите бани и дишането на йодни твари покрай морето като начин за предпазване детето от болести? Изключително полезно нещо.
Не случайно във времето, когато нямаше толкова много добавки, когато не е имало и преди мен толкова много добавки, лекарства, познания, основното нещо, с което са се лекували децата, които са имали дихателни проблеми, е било климатолечението. В България такива санаториуми за деца има или високо в планините, какъвто санаторий на Острявна, или край морето, където са правили такива климакториуми, където са почивали децата, не само болни, просто здрави деца, но е имало и такива, които са били специализирани за лечение. Това показва, че всъщност тези места за действието на йодните твари, за морето и начина на предпазване от болести всъщност е изключително потвърдени в миналото. Те се признават от медицината и в настоящето. Изключително важно е само да се съобразяваме, когато използваме морето с слънцето, което напоследък има много големи повреждения по отношение на кожата, по отношение на лъчите си, по отношение на проблеми, които създава както за децата, така и на възрастните. Деца, които са алергични на практика, по-добре би им се отразило една почивка на морето по този начин, по който казах обаче. Значи, съобразяване с слънцето, съобразяване с температурите, отколкото в планината. Моника Матеева ми задава въпрос, който съм сигурна, че интересува абсолютно всички хора, които слушат и се намират в момента в Дечко БГ. Тя пита, ако в семейството има болен човек, как е най-добре да постъпим, за да предпазим малкото дете от заразяване? Опасно ли е за детето, ако вкъщи има болен от настинка или от вирус? Какви имуностимулиращи стимулатори бихме препоръчали на кърмачетата? И още нещо, ако единият родител е много слаб с слаба имунна система и често боледува, дали това предразполага детето по някакъв начин също по-често да боледува? Всъщност, нейният въпрос има няколко подвъпроса. Със сигурност всички те са изключително актуални, защото всеки един от нас се случва в семейството му да се разболее някой и съответно да се страхуваме дали няма да последва разболяване от следващия. Като най-много се страхуваме, разбира се, за децата си. Естествено, аз споменах, че болестите в момента в целия свят, включително в България, в нашето общество, са изключително контагиозни, те са много заразни, тъй като са предимно вирус. Счита се, че 90% от заболяването на практика тръгват от вирусна болест, от всъщност от вирусен причинител и в някои случаи могат да се насложат бактериални инфекции, които всъщност имат осложнения. Самият факт, че тези болести са вирусни, говори, че възможностите за заразяване са изключително големи. Как може да се постъпи? Най-добре е да се изолира този, който е болен. Най-добре е, ако възможно детето да бъде изнесено от тази среда. Въпреки, че никога не трябва да забравяте, че когато заболяването се е появи от човека, е имало инкубационен период, в който хората са били заедно, в крайна сметка те са били в контакти. Възможностите детето да се зарази от болен човек са изключително големи, дори то да бъде отделено след проява на заболяването у възрастния. Така или иначе, обаче, отделението на детето има значение, тъй като искам да ви кажа, че няма има проблем на вирусните болести за тяхната непредсказуемост. Започвайки на вирусна инфекция или просто някаква инфекция, предполагаща се вирусна семейство за един човек, ние никога не знаем в крайна сметка дали тази инфекция ще остане същата такава или няма да се превърне в някаква допълнителна. Понякога се случва вируса да влезе като риновирус, т.е. като вирус, който причинява проблем на горе дихателни пътища, в самия човек да се извърши мутация и крайна сметка да причини гастроентерологични оплаквания, разстройства, повръщания и така нататък. Затова желателно е детето да бъде изведено от средата, в която се намира болния човек. Разбира се, изключително голямо значение на каква е болестта, колко е голямо детето, колко е голям възрастният човек, дали той има някакви предполагащи заболявания. Всъщност, другата част от въпроса, която тя пита, ако вкъщи има болен от настинка или вирус, аз не говорих по този начин, защото съобщих какви са всъщност разликите в тази случая.
Разбира се, че има изключително много имуномодулатори, които могат да се използват за кърмачета. За съжаление, в тези си наши презентации аз не бих казала, че е добре да се съобщават имена на лекарства. Това обаче в никакъв случай не означава, че вие не може да научите това нещо от своя лекар или в някакъв по-пряк контакт, примерно с мен. Искам да ви кажа, че имуностимулиращите лекарства са изключително важни към настоящем в нашата работа за лечение на болестите. Бих казала, дори аз не знам дали има рецепта, която предписвам за деня, без да има на всеки човек някакъв такъв медикамент. За кърмачетата най-добрите имуностимулиращи лекарства биха били хормопотичните лекарства. Децата особено много добре реагират на тези лекарства, тъй като те имат изключително нещастен организъм. Те все още нямат абсолютно никакви контакти с никакви други лекарства, медикаменти. И приемат хомеопатичното лекарство невероятно добре. Аз много така сериозно препоръчвам на Моника да се запознае с шофьоровите столи, които излязат изключително скоро на пазара. Те са много полезни, разнообразни. Сигурна съм, че лекарите също ще познават тези лекарства, може да обсъдят тези неща и изключително добре да се справиш с тях, когато имаш нужда на своето време. Това, което ме пита в последната част на въпроса си, Моника, е ако един от родителите е слаба имунна система, ако той често болетува, дали по някакъв начин се отрази това на детето. Аз много ясно подчертах, че всъщност ролята на нашите практикуващи лекари е изключително голяма, точно по тази причина. Защото ние работим с семейства, защото познаваме какви са наследствените болести в дадено семейство, какви са наследствените болести в родители и фамилии. Това е най-голямата според мен грижа за детето на лекаря, общо практикуващи лекари. Аз за това съветвам моите пациенти да не разделят семейството си на педиатри и на терапевти. Добре е да организират семейството си при лекар, който има възможностите, има познанията, има опита да работи както с деца, така и с възрастни, за да може точно този проблем да бъде разрешаван. Истина е, че когато става въпрос за проблем на родител с слаба имунна система, би могло да се очаква да има такъв проблем от детето. Разбира се, обаче това лице има освен един, двама родители, които на практика по кой начин ще бъдат наследени кодовете на имунната система, никой не може да предположи. Наблюдението, познаването на личният лекар на детето, както и на възрастния, има изключително голяма роля в предпазването на детето, да не се случи този проблем при него. Включването на такива имуностимулиращи лекарства, предпазването на детето по време на заболявания, недопускането за влушаване и постигане на осложнения, със сигурност ще дадат възможност да избегне, да се предпази и да избегне този проблем от своя родител. Това беше всъщност последният въпрос, който ми беше зададен. Много ви благодаря за това, че бяхте с мен. Радвам се, че родителите в нашата страна, въпреки своята голяма бедност, въпреки големите проблеми, които възникват, намират време да следят, да прилагат много от медицината и така по този начин те отглеждат и ни прави деца. Много се надявам да съм ви била полезна с познанията си, да съм ви накарала да се замислите колко важно нещо е профилактиката, а не лечението. Предлагам ви, вие и вашия семейен лекар, който познава най-добре вашите деца, да прецените кой от всички методи ще бъде най-подходящ за профилактика, както на вас, така и на вашето дете. Пожелавам ви една приятна и спокойна вечер с познанията, които получавате в това прекрасно начинание. Да отглеждате вашите деца с още по-голяма увереност. Благодаря ви още веднъж. Пожелавам ви спокойна вечер и до нови срещи.